Поред днес ще разглеждаме раницата. Има едно друго клипче, в което разглеждаме несесера. Започваме от малкото чоче. Вътре имаме глас, още един глас и такова, за да си отпушва, да го миришеш и да си отпушваш носа. 1 лев тук имам, не знам що е. Очила, като пече много, защото един път ги ползвах, защото много пече. Буза, като съм с тениска. И това. Стикерчета. Грамота по народна топка. Стикерчета пак. И книгата.